темите тази вечер в предаването. Националната здравна стратегия за следващите 10 години. По-малко легла за активно лечение в болниците и намаляване на броя на лечебните заведения. Какво още предвижда документът? И още, собствениците на танцови школи обвиняват държавата в двоен стандарт при прилагането на противоепидемичните мерки. Засегнатите изпратиха и писмо до институциите. Какви са исканията им? Темите в предаването може да коментирате на нашата Facebook страница. Коментарите ви очакваме и на нашия електронен адрес. Започваме с проекта за Националната здравна стратегия за предстоящите 10 години, който предвижда наистина сериозно намаляване на леглата за активно лечение и броя на болниците. Всичко това да се случи до 2030. Документът стъпва на национални и на международни анализи, които определят като основен проблем на болничния сектор в България големият брой хоспитализации и увеличението на разходите за болнична помощ. За всичко това и за още за проблемите в здравната система, сега ще говорим с професор Григор Димитров. Здравейте! Здравейте! При недостиг на легла, за които говорим и за намаляване и за закриване на болници, всеки ще си каже, това не е ли грешка сега в условията на пандемията. Какво смятате, професор Димитров? Наистина ли трябва да вървим към закриване на болници и намаляване на легла за активно лечение? Понеже поставихте като анонс стратегията за здравеопазването до 30-та година, аз имам една предварителна бележка, която бих искал да споделя с вас. Струва ми се, че тази стратегия трябваше да бъде подготвена след един обстоятелен анализ на онова, което се случи през миналата и се случва през тази година. Тъй като през този период ние имаме много уроци, които показаха какво е състоянието на здравната ни система и ако това, което трябва да правим и да надграждаме, трябва да бъде на базата на един задълбочен анализ. Ние видяхме в какво състояние в една тежка ситуация извън болничната помощ, видяхме какво е състоянието на болниците, как хората се разкарваха от болница в болница, видяхме какво е състоянието и дефектите на лекарствоснабдяването. Разбрахме, че има много кревати в болниците, а сравнително малко качествени болнични легла. Преоценихме и финансирането на системата. Особено внимание, това е неглижирането на факта през последните години с кадрите в здравната система. Непрекъснато намаляващия брой на лекари, на медицински сестри, които се оказаха решаващи, но които изпълниха своите задължения с чест и достоинство в тези тежки времена. Като говорим за закриване на легла, респективно и на болници, всъщност, защо според вас се стига до този извод? Защото са много болниците у нас или защото са концентрирани повечето от тях в големите градове? Бих казал, че разположението на болничната система в България е в порядъка и мащаба на 80-те години, 90-те години да бъда точен, когато населението на България беше приближаваше 9 милиона, сега сме по-малко от 7 милиона, когато имахме друга структура на производството, друго икономическо развитие на страната, ние запазихме тази форма и при сегашните условия тя се оказа неефективна. Една голяма част от болниците, имам предвид общинските болници, бяха забравени от техните собственици. Това са, между другото, заведенията сега с най-големи трудности в най-тежко състояние. Тук мога да кажа, абсолютно сте прав, мога да кажа най-малко две неща. Първо, че тези болници, независимо от липсата на кадри и на оборудване в тях, поеха първия удар при коронавируса и се справиха както можаха. И второто нещо, че разбрахме, че повече от 25-30 години в тези болници няма инвестиции. Не само инвестиции като материална база, но инвестиции за кадровото им осигуряване. От друга страна обаче, не трябва ли да подходим с разбиране, господин Димитров, към частните инвеститори, които ще си кажат, ама защо аз
да строя болница в малко населено място, където има малко хора с нисък доход. Абсолютно сте прав. Инвеститорът отива там, където има печалба, т.е. където ще се реализира най-добре. В този смисъл, решаващо за сегашното развитие на здравната ни система, на качеството на здравната ни система, се оказаха инвестициите от частния сектор. Това, което казвате, би могло да се реализира тогава, ако държавата е на своето място. Ако тя създаде необходимите облекчения на инвеститора, данъчни, осигуровки, безплатни, т.е. терени и всичко това, което се случва, включително и с финансова помощ на тези лечебни заведения през първите години, докато се утвърдят. Видях дори това не беше идеи, направено. Видях дори идеи, които ваши колеги коментират за възможността да се коментира някакъв квотен принцип за лечение на пациенти, по-скоро разпределение на пациенти в болници, така че да не става така в 3 или 4 големи икономически центъра на страната да има много болници и всички пациенти от цялата страна да пътуват към тях. Сегашното разположение на болниците приблизително е такова. Така, просто с цифри. Две болници в България притежават ресурса или по-точно ползват ресурса 10% от общия ресурс. Около 30-35 болници са повече от 50% от ресурса на болничната система. Това показва най-малко те неща. Първо, голяма свръхконцентрация на в няколко града. И второто нещо, една възможност за увеличаване на хоспитализациите, за да може при тази свръхконцентрация тези лечебни заведения да могат да оцелеят. Не случайно, вие указахте самото начало, един от проблемите, който е засегнал в стратегията, това е проблема с хоспитализациите. Те минават 2 милиона. При положение, че 84-та, 5-та, 6-та година те не бяха повече от 700-800 хиляди. Допускате ли, че една голяма част или малка, не знам и аз как да го коментираме, но допускате ли, че една част от тези хоспитализации са абсолютно фиктивни, т.е. само на хартия, няма лежащи пациенти? Уважаеми колега, всеки българин в България знае, че хоспитализациите са, че една част от хоспитализациите са фиктивни. Това всеки българин го знае, защото голяма част от тях отиват в болницата, правят, тъй като болницата поема една голяма част от разходите за тяхното лечение, остават ги да се върнат вкъщи и когато мини пътеката се записват. Се връщат и всичко се свършва. Проблема с хоспитализациите е един от големите проблеми, който имаме. Многократно съм така споменавал данните. Повече от 50% от ресурса на здравната каса е за болнична помощ. Като прибавим към това и около 28-30% разходи за лекарства, виждаме, че 80% от ресурса на здравната каса е за болнична и за лекарства. Въпросът е, ако наистина изпратим в амбулаторни условия една част от тези пациенти, които реални пациенти говорим, ако изпратим в амбулаторни условия част от тези пациенти и има един по-качествен, по-ефективен контрол над хоспитализациите им като брой, с колко здравната каса ще икономиса от разходите си и тези пари, за какво биха могли да бъдат пренасочени? Сега първо искам да цитирам световната практика. В световната практика разходите за извънболничната помощ минават 25% и са в порядъка 25-35%. Тоест те са далече два пъти, отколкото са в нашата страна. Това е едното. Това, което казвате, е възможно. Но преди това трябва да се направят няколко полезни хода. Първо, трябва да се преустрои извънболничната помощ. Трябва да се насочат инвестиции в нея. Тя трябва да има необходимата материална база, за да поеме това. Трябва да има професионалисти, които работят в тази система. Тоест, тази система трябва да стане привлекателна както за инвеститорите,
така и за лекарите, за да могат те успешно да извършат своята дейност. Това нещо в стратегията е споменато, как трябва да бъде, че трябва да стане. Но аз не виждам етапите, в които ще стане. Да кажем, сега е 12,2% разходите за болнична, за извънболнична, да кажем, примерно след 5 години ще станат 20%. Или до края на на периода на концепцията ще станат 30%. Въпросът е тази разлика от 12 до 25 или до 30, от къде да дойде? Какво да бъде компенсирано? За сметка на какво да бъде? Аз съм убеден, че тази част може да бъде за сметка на намаляване на средствата, които се отделят за болнична помощ и, разбира се, и за разумна лекарствена политика. Казвате... Защото отново се връщам към световните стандарти, ние имаме повече, процентно повече отделени средства за лекарства. Видях в концепцията, стратегията, която коментираме с вас, че една от идеите е малките и неефективните болници всъщност да бъдат преустроени по някакъв начин в медицински центрове, в които пациентите да получават грижа до 48 часа. Това по някакъв начин дали ще бъде работещо и всъщност кой би трябвало да осъществява контрола за този тип престой до 48 часа, защото ако наистина признаваме, че има толкова фиктивни хоспитализации за 5 или за 7 дни, то защо да изключваме възможността това да се случва и в рамките на тези 48 часа? Абсолютно сте прав. Тази идея може би от 5 или 6 години върви в, така да се каже, за обсъждане, но тук има няколко проблема. Първо, добре, ние малките болници, част общински или други болници, ще ги преобразуваме в такива медицински центрове. Добре, кой ще финансира тяхното преоборудване? Общините нямат възможност за това. Второ, как ще осъществим кадри в тези лечебни заведения, където знаем, че в тези селища обикновено са традиционни патриоти, местни патриоти, лекари или хора, които са далече в пенсионна възраст. Имаме и друг проблем, професор Григоров. Спешната помощ, защото видяхме сега по време на тази така наречена втора вълна, колко силен е недостига на линейки за пациенти, които имаха затруднения с дишането и за всички останали, до които много трудно стигаше спешната помощ. Да, в стратегията има заложено такова перо, осигуряване на ефективна организация или както там да беше написано. Въпросът е, че не трябва ли именно към спешната помощ да бъдат насочени много средства за осигуряване не само на линейки и реанимобили, но също така и за медицински персонал. Вижте, когато говорим за спешната помощ, това, което казвате, е точно. Но тук съществува един голям проблем. В страната имаме между 500 и 800 хиляди здравно неосигурени лица. На тези здравно неосигурени лица единствената и възможност да се погрижи някой за тях е спешната помощ. Тоест, ние, ако решим проблема по някакъв начин, а такава практика има в света, ние ще разтоварим част от спешната помощ и тогава тя наистина ще бъде спешна за онези, които имат спешни състояния за това. Разбира се, в последните години се прави за спешната помощ, но сами виждате недостиг на кадри, лоши условия на работа, и разбира се, в малките и средните градове кадрови недостиг за специалисти, които да работят. И понеже говоря по тези проблеми, в стратегията сполучливо е поставен проблема за кадровото осигуряване, за лекари и медицински сестри. Но аз не виждам в тази стратегия етапно решаване на този въпрос. Аз си представям като един човек, който се занимава с бизнес дълго време, етапите, в които ние ще решаваме тези проблеми. Примерно до 25-та година какво ще направим? До 30-та година какво ще направим с кадрите, които влизат? За да може обществото да знае, че има ясни цели, обществото да знае, че този недостиг ще бъде покрит, в същото време висшите учебни заведения,
ще имат задължения и трябва да бъдат финансово осигурени за изпълняване на тези дейности. Това е за мен един от основните недостатъци в стратегията. Да, вие говорите за осигуряването на кадри, говорите и за условията. Но в тази стратегия, като че ли много ясно и отчетливо се говори за контрол, за качество и за рейтингова система на лечебните заведения, която да отразява тяхната ефективност и ефикасност. Нещо като обратна връзка, която пациентите ще дават, за да се знае коя болница какви проблеми има да оправя. Абсолютно сте прав. Тук има няколко проблема. Аз ще започна с първия, който като член на надзорния съвет на касата и дълго време занимава се проблемите. Очевидно е, в скоро време трябва да се разреши проблема с селективното сключване на договори на здравната каса с болниците на базата на Националната здравноосигурителна карта. Тоест, построяването на болници и получаването на лиценз не трябва да бъде условие веднага да се сключи договор с здравната каса. Трябва да се видят здравните потребности, трябва да се видят кадровото обезпечаване и ако има потребност, да се сключи договор. Ако няма потребност и има наличен потенциал, защо да откриваме нови болници? Да ви дам два примера. В Пловдив, примерно, има 43 болници. Варна, която е равна на Пловдив, има 23. А на 12 км от Пловдив е Пазарджик с 16 или 17 болници. Очевидно е, че трябва да има някаква стратегия. Втория проблем. Изключително съм доволен, че е поставен най-после в стратегията. Това е за рейтинговата система. Рейтинг, тук възникват няколко въпроса. Първо, кой ще прави този рейтинг? Ако той е направен както до сега, е организиран от държавни служители, които ходят от болница от болница, и онези, които имат отлична оценка, имат най-много задължения към доставчиците, това няма да стане. Очевидно е, че трябва да има независима система. Не е ли най-добре която... пациентите да дават оценка на болниците? Точно така. Те трябва да помагат и да участват в тази система. И на последно място, очевидно е, че трябва да настъпи времето, когато финансирането за болничната помощ трябва да се обвърже с резултатите. Не може да има лечебни заведения, които имат негативни резултати по отношение на качеството на тяхната работа и да получават същите средства, които получават онези, които имат високи качества или които приемат онези, които тези болници, които са получили пари за същата дейност, ги изпращат в тях. Това е един голям проблем. Да, за да знаем всъщност, че наистина говорим за модерно, ефективно и ефикасно здравеопазване. Благодаря ви за участието, професор Григор Димитров, с коментар за предложената нова стратегия за здравеопазване у нас с хоризонт следващите 10 години. А ние продължаваме веднага след рекламите.